Здравейте хора, аз съм Стикс и в днешното видео ще видите как игра с един от най-олджи акаунтите в BG. Предоставен от Комара на вашите екрани, ще ви излезни. Така, нека видим само какво има в акаунта. Travis Scott, има AC/DC, Mako Glider, яранички. Най-отдолу има Black Shield, което означава, че има и Black Knight в този акаунт. Така, също тук има Glow скина, един от най-редките телефон скинове някога. Трети сезон Battle Pass, Омегата, Максната Омега, също Royal Knight, Sparkle Specialist, The Reaper и всякакви OG скинове. Преди да започнем с видеото, съм ви страшно благодарен, ако използвате SackSticks в Item Shop-а. И така, айде, приятно гледане. Къде падаме? Ай, средната локация. Не, дай тук. Дай first location. Окей. Този акаунт като цяло е брутален, гайс, така че наистина много благодаря на Комара, че ми предостави този OG акаунт. Между другото ще ти кажа един трик. Има един бъг, където... Вау, аз паднах от фол. Буквално тъмън ще се кача на крана, ти ма бутна и... Dead. Найс. 29 white. Dead. Не, аз съм дед. О май. 75 му набил, брат. Спамвам. Dead. Найс. Кракнат. Идвам. Dead. Найс. Със снайпер. О, че ме стреснала. Изкара ми акъла, бе. Помпа, ес. Падам се помпа. И на мен. Аз ще игра само помпа и снайпер, що пана. Охо, джетпак. Хелп. Дед. На едно. На едното. Къде? Ето тук. Не, брат, наби ми каска. На едно ти е. Найс. Дай. Чай дропна този джетпак, че е много троли. Око, сейфи си го взимам. Чакай на минута. Найс, найс. Ех, не можем. На мене. Тука. На мене. Дет. Идвам. Аз го наспанах буквално. 140. Хелп. Дед. Че. И на мене имаше тук един. Че ще изпи един бик. 200. Ако не дойда, сори брат, защото се хилвам. Не, те тук са пълни аутисти. Айде, тая игра победа. Локин. 34. Не можа да го хитна нито веднъж. Няма да ни направи на оцена, да? Добре. Дед. Не взимаш никакъв отбрат. Не, лайте. Ето да момент ма спавна отгоре, не отгоре. И има помпа, има всичко, не дей. Ето тук в храста има някакъв лут. Да, вземи го. И ги скемпи ги. Ръшката. Така, найс. Пусни пица, ако искаш. Идвам на тебе. 200. Найс. Тук ще излезе, ама той ще е на фул.
Е така. Я ева. Чай, че трябва да взема някаква На мене. емка. Излиза, Идвам. излиза. 30. Аз ще лутна. О, снайпера ми. Искам си го. Абе, вземай си. 27. Ама вашата кожа. Ма ти ще се спреш ли е Аз твоята имам. кожа? Да, между другото, те са много къде. Абе, ще се спрете ли, бе? Де. Найс. Ето тук, че е снайпер. Може снайпера. Да, вземай си го. И то ми трябва, за да друга. Къде е този? Няма. Патрони за снайпер. А, то тук има 28. Добре, ейти. Ейти още. Да имаш 48. На мене има някакви пичове. На мене. Същия. Вау, тук съм. Да. Ти... той извън земя на кемпи, лайте. На едно е. Къде е? Е, тук е, бе, брат. Аре, найс. Идам. Те, браво е. Ще физнеш ли? Ако е фул виз. 50. Чакай. Хилна за 50. Давай. Найс. Тук има една пратка ще взема. White? Да, yes. А така, ако не ти беше дал лайт, има жезъл. Има и чък. Аз правя те. Помпа снайпер. Автомат, помпа, калаш. Че граплер ми е почти на 0. На мене. На едно че. 34. Къде? Митик. Ще го взема. 116. Ще го взема Да. косметики. Виж го какво прави. Какви са тези хора? Ти изобщо хора ли са? Не знам. Аз ще правя дъбъл снайпер челендж. Брат, как не мога да хитна, бе? Къде? Е, тук е. На мене са, двама. И тук още един. 4 са. Хелп. Идвам. Аз съм дет. Стъкнах се. Кракнах го, Я съм ама... малко по-добре. Само издържаш 10 секунди. За тебе. Има още един. Те са много вдолу. Не мога да се оправя с тях, брат. Ела към мене. Тук на мене. 20. Виж го тук на едно. Найс. И аз съм точно на едно. Има сорб, взимай. Ма съм на едно. Добре. Найс. Фул пис? Не. Найс.
Вземай този жезел. Дет. Караме около топич. Хелп искаш ли? Абе, ела за всеки случай. Да. Даде, ама на мене. Идвам. 28. Даде, ама и на мене. Кракнат. На едно. Дед. Аз съм на едно кръв. А, Хелп на мене още. Идвам. 20. Найс. Аз на хилвам, защото съм на едно. Много хора. Да, кой ги пускате с гранати? Дет? Дед, но скопнат. Аз ще правя дабъл пъм, брат, имам екзотик. Якъв? Ай, 2-2. Победа, гайс. Ей ти жезъл. Къде бе? 116. Дет? Я ми го устай. Давай. Найс. Double, guys. The best account. Oh, nice, nice. Nice, easy. И надявам се да ви е харесал видеото, guys. Така може да праснете по един лайк и да се абонирате за канала. Това беше всичко от мен. Чао, чао.